Хайде да сглобим коледния календар на сина ми. За първи път ще му правя такъв коледен календар. В едно друго видео ви показах тези къщички. Първата стъпка според мен трябва да е да ги сглобя. One eternity later. Къщичките са готови, сглобяват се супер лесно. Нещата, които съм купила, са разнообразни. Сладкиши, доста коледни неща. Сега ще ви покажа едно по едно. Оказа се, че от всички неща, които съм купила, само две се събират в кутийката. Но аз имам план за действие. Включва ето тези коледни картички, които купих от Тему. Има едни такива лепенки се слагат върху написаното и те се изтриват с стотинка. Първото очаква да е нещо голямо. Мистериозна коледна торба. Ето. Ще бъде доста разочарован, като видя едно листче вътре. Номер 2. Украса за елха. Предполагам, че вътре също има някакви лакомства. Номер 3. Ще му сложа ето тези забавни книгоразделители, които също взех от Тему. 4. Мисля да му сложа коледната близалка. 5. Майнкрафт мистериозна фигурка. На 6 реших тази чаша да му сложа с Супер Марио през годините. 7. Шоколадов дядо Коледа. На 8 ще му сложа едни такива коледни маски. Ще правя забавни снимки с тях. На 9 ще му сложа светещи коледни татуировки. На 10 е време за нещо сладко. Шоколадови мини снежни топки. За 11 декември ще му сложа коледни химикалки. 12 пачета коледни чорапи, пак от Тему. Имат си ръчички и ръчичките имат магнити. И ето така. 13 декември коледни очила. 14 яйце. 15 коледни стикери. На 16 ще му сложа едни желирани бомбони мозъци. Ще му напиша желиран мозък. На 17 ще му сложа ето такова шоколадово мече от Линд. На 18 ще му сложа този празничен комплект, една плюшена играчка Дядо Коледа. 19 ще му сложа ето тази фигурка, която може да боядисва сам. 20 къщичка с лакомства. На 21 ще сложа ето тази игра. На 22 ще му сложа едно голямо шоколадово яйце. 23 е време за коледното бинго. На 24-ти, бъдни вечер, ще му дам коледната тениска с джойстици. Ето така се получи финално неговата стая. What? Харесват ли ти? Да. Ето. Мери Крисмас. Мистериозна коледна торба. Първият ден от календара ти носи мистериозна коледна торба. Ще отваряш ли? Да.